Добър ден, уважаеми зрители, епизод 165, Кадемлийката. Отново на язовир Ивайловград, Кадемлийката, чай че се кри, не се кри, наде. Естествено ще бъдеш качена в YouTube, имам канал. Ето го баш каналджията, цял ден е на канала и на подемника. Тодор Тодоров от град Маджарово. Идва на язовира и хващат риба. Вчера беше Тодоров ден и днеска има късмет. Явно се е взел къдема. Няма да питаме откъде го е взел, защото може да е неудобно, нали, заради... Беше взел да виж какво ще е да стане. И вижте какво се случи току-що. Чай колко килограма е? Около 2 килограма и половина. Така ни лечи, обаче сега този, който я хвана, имах кафе, нямам кафе вече да ви кажа. Не, имаше 2 кафета, няма и 2 кафета да ви кажа. Аз имам една глътка. Снимай ти, бе, снимай, той това е директ. След него снимаш и почва да става шоу. След него снимам, много ги разбираш, че след него снимаш. Я що съм чуглет сега там. Айде фани тази рибата, снимам, че заради тебе сега няма пие кафе. Ще ходиш пеша. Така. Какво стана, бе? Показваме, че е жива, че сме хванали от тук, не е от магазина. Нали? Показваме, че е жива бялата риба. Сега обратно на светлината обаче, ако обичаш. Обратно. И Тодор и Надежда да се вижда така. Я искам сега, отвори устата. Ох, майко, добре, че аз се изкарах от водата, иначе не те виждам с тия лукумени ръчички. Ще те надупчи, да знаеш. Ще те надупчи, ще те перфорира. Митьо. Няма да казвам за мазното, защото ще да кажа, ако беше нещо друго мазно, по-добре ще да го държиш. Супер е, чай сега. Зейни маделя, зейни да те направим. Хубава. Държиш ли сега да не ме забий някой зъб? И обаче още стиска, майка. Яка работа, гледай какво усилие. Куче стиска, не мога да я отворя устата. Няма нищо, ще я отворим в тигана. Епизод 166 след малко.